Общинският съвет в Разград освободи председателя Надежда Радославова. Това стана след като от няколко групи в местния парламент е била внесена докладна записка. Сред мотивите на вносителите е записано, че председателя на Общинския съвет системно не изпълнявал служебните си задължения. Поради недобра организация на работата на Общинския съвет през 2016 и 2017 година, свързана с подготовката на заседанията на постоянните комисии и приемането на решения от съвета, своевременното информиране на съветниците относно постъпили оспорвания на актове и решения, както и за създаване на спокойна и делова обстановка, се налага да се вземат мерки за осигуряване на нормална и законосъобразна работа на Общинския съвет. Общинския съвет счита, че председателят на съвета не е в състояние да изпълнява функциите си пълноценно и при спазване на нормативните изисквания. От ГЕРБ заявиха, че мотивировката на внесената докладна записка няма нищо общо с реалността и я определиха като незаконосъобразна. Сега за всичките ми 10 години практика в Общински съвет Разград не съм виждала по-нископосана докладна записка по отношение на мотивите, които са изразени в нея. Тия мотиви, че видите ли, на тази сесия не могло да се разгледа една докладна, на другата, това е някакъв пълнеж, някаква слама, която е недостойно на общински съветници с толкова дълъг опит да изсмукват от пръстите си. Кмета на Разград видя опит за саботаж на общинската администрация чрез освобождаването на председателя на местния парламент. Това, което слушаме, е толкова смешно, толкова жалко и трагично, бих казал. Няма да постигнете нищо със смяната на председател на Общинския съвет. Няма да ни отклоните от пътя, който вървим, от начина, по който управляваме общината. Това трябва да ви е ясно. Тези политически, дребни игрички, закачки, желанието през Общинския съвет да саботирате открито работата на Общинска администрация, няма да се получи. Решението за освобождаването на Надежда Радославова бе взето след тайно гласуване. След него и обявяването на резултатите, тя заяви, че на какъвто и пост да се намира, ще работи за добрата промяна в община Разград. Където и да съм, на какъвто и пост, на каквато и позиция, това, за което ще работя винаги е да има промяна в Разград, в общината, тази промяна да е видима, такава каквато е в последната година. И мисля си, че наистина сме длъжни да бъдем с малко по-висока политическа култура. Да знаем, че не личният интерес управлява, а управлява този, който ни е избрал и ни е сметнал за достойни, за да бъдем в тая зала и да решаваме вместо него. Също след тайно гласуване Общинския съвет избра нов председател на местния парламент. Това е общинския съветник от БСП Стоян Ненчев, който благодари за гласуването му доверие. Аз искам да изкажа благодарност за подкрепата, която получих от бълшинството общински съветници да поема тежката и нелека задача от този горещ стол да бъда този от 33-мата общински съветници, които ще имат задължението да ръководят заседанията на Общинския съвет и да представляват Общинския съвет. И искам да изразя пред вас твърдата си увереност, че с общи усилия да направим така, че Общинския съвет да работи пълноценно и нормално и наистина да бъде здравия втори стълб в местното самоуправление. Дебатите и процедурата по смяната на председателя на Общинския съвет в Разград продължиха над 4 часа.